Ужас бе сега. Нито работят дюзи, нито работи мотор. То с въздух откъде го вкарва? Възможно ли е да си е в системата вкаран и в момента да излиза, не да влиза от някъде? Не да смучат. Ами аз стои се опитвам. Сега като спрем, ще ти донесе якито. Опитваме се да обезвъздушим цялата система. Ако е някъде... Боже, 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 как тръгва. Кой бе? Въздуха! Само ми кажи горе-долу колко време ще трябва да седа, за да преценя дали да направя накара, той беше огрял това, дали сега да му направя манча и да сляза, или да свърши в тебе и да му направя манча. Де да знам, 10 на 15 минути проблем ли? Не. Сега ще ти донесе якито Не само. би било около час нещо. Не, няма бе. Боже, какви големи балони, откъде идат. А това шишенце с жълтата течност какво е? Нафта. А защо с нафта попробваш? То нафта помпи оттам. А, той изкарва въздух и нафта, така ли? Да.